Алекс, за да имаме клип, че трябва да си внимателно. Това е, да, машината, с която шием е Жуно. Женаме. Сега ще вдигнем. Ще навием първо долния конец. Долния конец има тук едно проръжче. Къде съм аз? Ето едно проръжче. И това проръжче ще го сложим тук, на ето това ушенце. Да влезе точно в него. След това слагаме макарата с надписа нагоре на стълбчето и през горното болче правим конеца ето така, малко на кръст. Обаче се прави на кръст, за да се навие по-добре. И навъртаме най-малко 7 пъти. 7 пъти се прави, защото горе-долу толкова е необходимо, за да се задържи конеца и да може да тръгне. Штракваме надясно и така казваме на машината, че конецът е готов за навиване. Сега дай малко пауза. Да. Сега калерчето е надясно. Тук трябва да извадим колелото навън. Така машината вече знае, че ще почне да навива долния конец. Натискаме педала, който е тук долу. Я го покажи. Ето там. Натискаме го и машината почва да навива. Макарата малко се върти. Може да се забавляваме с нея. Сега натисни пак паузата. Така. Сега снимаш ли вече? Да. Така. Сега сме готови. Когато сме готови, отрязваме конеца. Близо до макарата. Калерчето го връщаме обратно наляво. Да го изваждаме. Прибираме и колелото навътре. И така машината знае, че вече след това ще почне да шие. Сега втяването на долния конец става. Това е совалката, в която се слага калерчето. Пъхаме го вътре. Ето така. И изваждаме конеца през ушенцето. Задължително трябва да мине зад ушенцето, за да може машината да направи хубав тюгял. Ето го ушенцето. Когато сме готови, изваждаме рамото. Това е рамото за шиене на ръкава. Хващаме езичето. Ето така. Отваряме вратичката. Сега. Така. Конеца подреждаме. Пъхаме в стълбчето. Оставяме го и го натискаме така, че да щракне. Това ушенце в това каналче. И долния конец е готов. Сега може да го прекъснеш.